Здравейте от НВК България, аз съм доктор Калоян Войчев и искам да споделя няколко неща на тези, които им предстои да бъде направено някаква форма на образно изследване в тази клиника. Какъв ще е процеса? Съветвам всички да последят сайта на клиниката, там имаме лист, където е описано абсолютно всички необходими неща преди да бъде отправено самото изследване. Много важно и нещо, което много често нашите пациенти не са подготвени, е когато имате, например, да бъде направление за ядрено-магнитен резонанс, там трябва да имаме преглед от специалист, който да е казал коя точно зона да бъде направена. Ядрено-магнитен резонанс е изследване, което се прави на зони, което ще рече, че ние не можем да направим ядрено-магнитен резонанс или скенер на цялото животно. Има специфика по време на самото изследване и е невъзможно да бъде направено наведнъж. Така че това е много важно да бъде направено. Другото нещо, което искам да покажа, това ще е пътят, по който ще бъдете приети в клиниката и всички други останали неща. Така че заповядайте с мен. След като задължително сте си записали час, ще бъдете посрещнати тук на рецепция. Трябва да се регистрирате. Регистрацията на рецепция протича тук. Обикновено пациентите ги приемаме сутрин. В диапазона между 9:30 и 10:30 приемаме всички пациенти за изследване. Правите регистрация на рецепция и изчаквате докато бъдете поканени. След като изчакате, ще бъдете поканени от колегата, който ще работи с вас. Обикновено работят екип от двама лекари. Лекар, който се занимава с образна диагностика и колега, който е анестезиолог. Гледайте, пациентът ще бъде приет. Ако нямате направени допълнително пред анестезиологични изследвания, всички тези неща ще бъдат обсъдени. И след регистрация, попълване на документ, ще бъдете при вашия домашен любимец, ще бъде настанен в клиниката. Ще бъде поет от екипа, който ще направи изследването и ще бъде настанен в клиниката да изчака неговия ред. Важно е да знаете, че изследването се прави в рамките на деня. Обикновено сутрин приемаме всички пациенти и обикновено това са 3, 4, 5 изследвания за деня. Никога не може да кажем кога точно ще влезе вашия домашен любимец. Това, което искам да отбележа, е да успокоя повечето стопани. Когато ние сме готови с изследването, се обаждаме. Много често това отнема време и ние не можем да фиксираме час точен, в който да ви кажем, че ще сме готови. Така че ще помоля за търпение, да изчакате, когато колегите са готови, когато е минало изследване, пациентът се е събудил, вече ще бъдете уведомени и съответно ще може да дойдете да си вземете домашния любимец. Хайде сега да ви покажа къде ще бъде настанено вашето куче или коте преди самото изследване. Пациенти, които им предстои изследване, биват настанени в боксове, отделни и изчакват момента, в който ще бъде започнато да бъде работено с тях. Имаме така наречената преданестезиологична подготовка, по време на която най-често поставяме венозен път и се правят изследвания на моментното състояние на животното. Когато пациентът е подготвен, той се опоява леко, в зависимост от вида изследване. Използваме в клиниката, работим с инхалационна анестезия, което е газова анестезия и възможно най-добрият начин за опояване на пациенти. Пациентите не се въвеждат в дълбока анестезия, те са интубирани, т.е. опасност да спре дишане по време на проекта няма. Самата анестезия не се товари от вътрешните органи, като черен дроб, бъбреци. Това е зоната, където се прави скенера. Пациентът се позиционира на тази маса, съответно се вкарва в камерата и оператора работи в тази зала, като се задават съответните изследвания. В края на изследването получаваме страшно много голям обем от образи, които трябва да бъдат интерпретирани, и нещо, което също искам да е важно и да се знае, че
а разчитане, ако такова е поискано, се получава в рамките на 1 до 5 дни. Много често отнема време да се разгледат всички тези образи и да имате някаква диагноза. В свръхспешните случаи имаме възможност да отреагираме веднага, но за повечето случаи, които не изискват спешност, времето за разчитане е в рамките на ден до 5 дни. Ако на пациента му предстои ядрено-магнитен резонанс, това е залата, заповядай, където бъде извършено разследването. Апаратът е специализиран за животни, отворен. Пациентът се позиционира на тази маса и самата анестезия протича с прилагане през тази тръба, се подава от тройката. През цялото време се мониторират всички жизнени функции и има анестезиолог, който работи през цялото време с самия пациент. Отново да покажа, това е апарата за инхалационна анестезия, който поддържа пациента време на самото изследване. По-големите пациенти от този калибър биват настанявани в тези големи боксове, където се проследяват от анестезиолог, да се събудят напълно и едва когато пациента може да бъде изпратен в къщи, звъниме на стопаните и те идват да се проверят домашни отпадъци.